welcome look of it. Yeah, we've come here today. There's a big celebration thing going on. Oh, it does. So you can hear in the background they've got the, what I call them, like the Bulgarian Morris men. They've got all the dancers and everything out we've come to see. So there's a few stalls. Oh, there was the toilets. I thought we had seen them. But yeah, we've had a little wander around this place before, but nothing been here. But it's not starting yet. They're doing all the old folk dancing, and they've got all the ones with the big bells. So it should be interesting. I hope there's a few more shops opening, but yeah, it's quite a big town, this. The beauty is I can film music without getting copyrighted. So yeah, once it starts, we'll come back. Заслужени аплодисменти за Бурджимиш. Кухарите вече могат да тръгнат. Аз през това време, докато те навлизат на нашия площад, аз ще ви разказвам, за да ви помогна да разтълкувате отделните персонажи. Кой какво означава и защо е облечен така.
Само мъже участват в кукерската група, така както е по обичая. Най-отпред вървят булката и годеника. Разбира се, всички са преоблечени. Мечката и мечкадарина видяхте. Мечката се бори във всеки дом с стопаните, където влизат, а тук се бори с годеника. Символ на юначеството. Ще видите и попа, който благославя. Ще видите полицая, който се грижи за реда. И разбира се, ще бабува доктора. В случай една баба, която ще помогне на булката да роди. Разбира се, ражда се мъжко чедо за берекет и плодородие. Кукерите са облечени в смесица от женско и мъжко облекло. Символ на женското и мъжкото начало. В момента виждате воловете, които са главната двигателна сила в заораването. Опложда се земята, за да роди, да има берекет и здраве за всички през годината.
видим. Внимание, журнале, кое време да стига. Аз ти не зачей, аз ти дам която време ще реша. Аз съм направила птичка, влезъл съм с лагатко да пине. Чееш ми хубаво? Тя ми хубава нема. Аз ти казвам, да не готвя да такова. Не ми да накаче. Не ми да накаче. Всички инженери, ти говори как да направи ходищата. Внимавай. Това е чакай да накаче. Я да видим сега дали ще има берекет тази година. Абе да взема да поканя попа, да ни освети нивичката, да няма гърдушки, да няма бури, да има голям берекет. Мълче! Който и е ти? Мечо, виждате Как се радваме. Как се постига? Само искам да спустя. Хайде ти, умирате. Дали ги за здрави, така. Хайде умирате ти. Дали, така. Където ще една прекарва фото. Дали ги за здрави. Хайде аз пак скоро съм. Силошно чук, Абе аз ти чакай, ще говорим ака стигаш. Где почваме? Те си ще Крема боли. То ще си тя да не ще бъде тако. Как мина лош. Я, пробвай. Пробвай ще тя да ще мине. Мечо! Мечо! А? О, голяма крема. Тъй. О!
Bacak bu tarafa dön. Иванчо! Дай благодаря, ще го къпа. Ще го къпа. Скакали мечката и това махна. Исках да се снимам и аз с дачката. Сега ще ги пръскат. Да видим дали може да навиеш мечката. Слушайте, мало и голямо, който и чу да каже, деца играят, те си игри, здраве и берекет да има! Да се пълни камбари с жито, да се пълни кошари, да се вървят чилички и да има деца в всяка къща! Заповядайте много право българско хоро!
нашите гости. Не случайно те са получили в Перник на фестивала Сурва награда за най-атрактивна група. Бъдете ни живи и здрави! Много се радваме, че сте днес с нас! Разбира се, след малко ще можем да се хванем всички на хорото. Ще можете да се снимате с тях. Снимайте децата си с тях. А сега, нека традиционното... Ето така е оцелял този народ. Ето така се е преборил с всички трудности. Гордейте се, че сте българи. Традиционното приветствие от името на община Луковит, която спонсорира и подготвя и организира всичко това, което днес се случва на Луковитския площад, ще поднесе заместник кмета Георги Георгиев. А от името на кукерите приветствието ще приеме, кой мислите? Техния кмет, който е с тях и е ръководител на групата и е главно действащо лице. Младоженека, годеника Митко Митев. От името на общинското ръководство изказвам благодарност към